управител. Управител. Човек, с който аз подписвам договори. А ти си Антон Дубов. Антон Дубов. С него директно аз не съм се виждала. От 2008 година, откакто напусна Липски. Може би не. Тоест, ти си подписала договор с Космодицейски, но не си се виждала. С Николай Бареков аз не съм се виждала. На мен ми предадоха Иван Андреевич, той сме странично в ефир, че иска, че иска да, ако може да се облече на червено, още когато ставаше дума за финансиране. Сега да те чуе, за да разбере, че е направила грешка. Телевизията да те изгони по тази проблема. Аз не смятам, че съм... Николай Бареков да ме чуе, че да ме върне в Твисър. В смисъл, че той не е такива правомощия. А ти била ли в политиката? Знам, че имаш аспирации към партията на Илияна Раева, в смисъл харесваш. Да, харесваме партията на Илияна Раева. По принцип, знаеш, неотдавна попаднах на един телескоп вкъщи, в едни документи съм си го запазила от Ван Станчев. Покойния Ван Станчев, той аз много харесвам. И той там пише, кога ще се жени, кога ще се разводи, и пише 48